Здравейте! Тема в днешното наше ревю е един танк за Кайфун Прайм. Танка замества стъклото и горната капачка. Какво представлява? Да видим как ще сменим. Развиваме базата. Развиваме и горната част. И всъщност сменяме ето това. Махаме стъкло. И навиваме пластмасовата част. След което завиваме и горната капачка. Внимавайте при това положение. Хубаво да регнете на резбата. Така. Ето варианта, в който Кайфунът става реко по-прозрачен. И обратно в изпарителя. Ето как изглежда изпарителя и в тази си комбинация. Сменили сме всъщност тези два елемента. Това беше накратко за танка за Кайфун Прайм. От мен Смокинг Маняк, до скоро виждане.